Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват сега, ще се спра на доста широката тема, въпрос за това ще успее ли McLaren Honda до края на сезона да стигне до подиума. Има два такива въпроси, какво да очакваме от отбора през следващата година. Божидар Каврак-Иров е повдигнал тази тема. Значи, мисля, че McLaren Honda се развиват изключително позитивно през последните месеци. Всички виждат, че това е един от отборите, които не спират да въвеждат нови компоненти, нови елементи и в задвижващата система, и в самия автомобил, и в заключителната част от сезон 2016. Да, McLaren е гигантска машина, която разполага с много сериозен потенциал да развива колата за тази година и вече да работи по автомобила за 2017 година. Интересно е това, което по време на японската гран-при отбелязаха и от Honda, и от McLaren. Фернандо Алонсо обясни, че целта в въвеждането на толкова много компоненти в късна част от сезона е свързана с достигането на максимално добра база, върху която да се стъпи за 2017 година. Голяма част от решенията, които вече са избрани, да бъдат проверени дали наистина ще дадат посоката на развитие, която иска да намери McLaren в 2017 година. При задвижващата система нещата стоят по приблизително същия начин. Като японците, мисля, че стана дума за това по време на някои от отговорите на предишните въпроси, господин Хасагава ми обясни в Монца, че те няма да променят нищо, кой знае колко генерално, но всички компоненти в задвижващата система ще бъдат изменени. Особено ще бъде променен двигателя с вътрешно горене, ще бъде добавено пред камерно горене, ще бъдат допълнително подобрени процесите на горене, за да се намали консумацията и така нататък и така нататък. Какво да очакваме в крайна сметка от отбора до година? Наистина е трудно да се прогнозира от сега, но на фона на това развитие, което наблюдаваме в момента и при положение, че рязката промяна в правилата дава шанс на всички за по-добри резултати, ако McLaren успее да постигне и една подобна така тенденция на развитието си през следващата година, още във втората половина на сезона, тя наистина да се стигне до така борба за спечелване на места на подиума. Колкото и в момента или пък миналата година това да изглежда немислимо, при темповете на развитие, които те имат, мисля, че за това също говорихме неведнъж, примерно подобряването на скоростта им от порядъка на 2-3 секунди на отделните писти и не само от работата на гумите, просто самата кола е по-бърза в сравнение с миналата година. Да, и останалите са по-бързи, но при тях темпа на развитие е най-голям. Ако го запазят, успеха неминуемо ще дойде. Просто начинът на работа на Honda винаги е бил такъв в историята на компанията и участията и в формулата, че стъпка по стъпка те са достигали до възможно най-високото ниво, до победи още 60-те години с Джон Съртис, след това през 80-те вече с Уилямс, с McLaren и 90-те, ако пресметнем, също е част от този период и вече последното участие с Браун също беше в някаква степен следствие на тяхното развитие. Като добавим към това и по принцип историческия път, който изминава всеки един успешен отбор, включително Мерцедес, трябваше да мина доста години преди да стигнем до тази доминация, която имат в момента. Преди това Red Bull също, след закупуването на отбора на Jaguar от Red Bull, като стигна до върха, тъй че при Honda рано или късно това ще се случи. Интересно е дали тази промяна ще помогне в този процес, дали още до година ще успеят да се доближат максимално до претендентите, които така повечето експерти смятат, че ще бъдат Mercedes и Red Bull, Ferrari в по-малка степен. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.